Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостува председателят на 42-то Народно събрание и бивш председател на БСП Михаил Миков. Той бивш министър на вътрешните работи. По-късно тук ще бъде политологът, доцент Петър Чолаков. С него ще погледнем към днешните сюжети от политическата криза и ще се опитаме да отговорим на въпроса какъв би бил следващият кабинет и изобщо ще има ли правителство и след новите предсрочни избори. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Миков. Добре заварил. Добър ден и на вашите зрители. Имаме новина днес. Беше създадено широко ляво обединение. Очаквана новина. Очаквана новина. БСП Обединена левица се казва това обединение. Откриха някаква символика, че в навечерието на съединението се съединява раздробената левица. Как мислите обаче дали тази формация, тази коалиция широка може да спечели следващите избори? Аз мисля, че прекалено да очакваме, че ще спечели следващите избори, но да даде един относително добър резултат, който да даде някаква перспектива за лявото, защото в последните години лявото съвсем завинява в България. Това е ситуацията. Едва ли можем да очакваме резултати от типа на френското обединение, такива високи, но поне да се види друга посока на тренда, който се наблюдава на последните няколко избора. Подред им перманентен спад. Бе избран очевидно този път, защото виждате, че всяка страна има свой път в развитието на лявото. В една Германия се върви по друг път. Сара Вагенкнехт, левицата, ГСДП играят отделно, но виждате, че Сара Вагенкнехт постига едни убедителни резултати на изборите в Източна Германия. Така че пътя е различен, въпросът е дано да има резултат. По-важното е друго, каква политика, различна от досегашната, най-вече Българската социалистическа партия, ще предложи на хората, така че те отново да погледнат към нея като партия, която защитава интересите им. Няма ли опасност БСП да потъне, да се обезличи в това широко обединение? Не е заради обединението. БСП е достатъчно обезличена. БСП изгуби компаса на лявото, на политиката, която защитава интересите на хората на труда, на дребния, на средния бизнес, която може да каже не на законодателство, което постоянно се прокарва в полза на големите картели, на международните корпорации, на банковия и финансовия капитал. Виждате новините, които идват от към банките. Печалбите им постоянно растат. Те са на гърба на обикновения българин. Тези милиарди. 1, 2, 3 сигурно ще минат към края на годината. Сега в това широко прогресивното данъчно облагане. Вчера чета, че в България има заплати на 3 милиона лева месечно. И онзи, който получава 1200-1500 лева е с 10%, и този с 3 милиона и над 3 милиона пак е с 10%. Да, всъщност това може би е някакъв трик счетоводен, да не се облага печалбата. Сигурно е счетоводен трик, но той е възможен именно заради съществуването на ниския данък върху за облагане доходите на физическите лица. Така много бизнесмени изтеглят по този начин средства, за да разполагат с пари в кеш. И нашите антикорупционери, може би е хубаво да разберат, че тъй наречения плосък дан, говоря към десницата, към Мартин Димитров и другите така адепти. Защо ги наричате така? Моля? Защо ги наричате така? Защото те постоянно се борят с корупцията, всъщност. В този смисъл? В този смисъл това показва, че се изкарват едни огромни средства под формата на заплата за труд, а всъщност поради ниската база и тавана, социално-осигурителния и ниския данък от 10. Ако беше прогресивен, никой бизнесмен нямаше да прави това. Господин Миков, над 15 са формациите в това ново ляво обединение, но това са все познати лица. Там са и Майя Манолова, и Татяна Дончева, и Велизар Енчев, и Александър Томов. Майя Манолова днес каза, предлага да се подпише пакт за ненападение по време на предизборната кампания. Какво значи това? Национално съгласие по няколко основни политики. Тоест и кои съгласие са те? Този пакт за ненападение, аз го разчитам на базата на нейни стари идеи, като желание да не
се карат с нито една, да не стигат до крайности с, в диалога с нито една от партиите, за да може да си говорят след изборите. Това не е ли добра идея всъщност? Не е добра идея. Предизборната кампания е състезание на идеи. Изблъсъка на тези идеи трябва да даде доверие на избирателите към една или друга политическа партия. Защото избирателите и сега имат сериозни съмнения, че етикетите ляво, дясно нямат значение. Затова и не искате избирателна активност. Напротив, една кампания трябва да има сблъсък на идеи. Виждате, че кампанията сега пак започва с разговорите. Кой има пълномощно, кой няма пълномощно, кое ДПС, кое ляво, па се съдят, па едни излизат, па други напускат, па трети влизат. Има ли значима политическа идея, заради която българите на следващите избори да отидат да подкрепят някои от политическите сили? Аз не виждам такава. Банално до втръсване, повтаряне на клишета. Всички казват грижа за хората. Сега вече ще има клише. Политики за грижа за хората. Еми грижата, можем да кажем и за кои хора понякога. Законодателство лобиско, в което като че ли етикета на партията няма значение. Когато едрия капитал доминира в институциите, доминира в Народното събрание, доминира в работата на правителствата, това е големия проблем. И тук специално за левицата е изключително важно тя да излезе с едни остри разграничаващи се от това, което е сега. А не да мажеш с шарлан, както иска Майя Манолова, да се мажат с шарлан и да се прегръщат после, за да могат да направят правителство и се оттъркат във властта. Горе-долу подобна да дадат... позиция има и ГЕРБ, и те стоят по-настрана. За ГЕРБ защото... е много добре. Искате ГЕРБ ли... има стабилно присъствие в институциите, в местната власт. Социологическите агенции ги сочат като един очакван победител. Те имат полза от една спокойна и вяла кампания. Те ще спечелят такава кампания много убедително. При ниска избирателна активност, левицата, ако ме питате, има интерес от обострена кампания. От подчертаване на разликите, от доказване защо лявото е различно като политика. Само че аз не ги чувам тези политически послания. Няма ги. Лицата само говорят нови лица, нови лица. Днес гледам едни снимки. Хубаво, снимките са хубаво нещо. Виждате, че по света, в големите страни, това ново лице не съществува като понятие в развитите демокрации. Във Франция нов министър-председател имат, или в Германия, или в Штатите, ако вземем. Само тук у нас превъртат пред избирателите постоянно нови и нови лица и буквално след 6, 8, 10 месеца избирателите бягат с 200 от избирателните секции. Господин Миков, административният съд в София днес потвърди решението на ЦИК, като за това, че Атанас Зафиров е вписан като представляващ коалиция БСП за България. И така се отпушва процеса за регистрацията на БСП за изборите. Въпросът е обаче, че тези, които бяха упълномощени от Корнелия Нинова, Георги Свиленски и Иван Ченчев, оспорват дори и това. Казват, че сега ще оспорят и пред Върховния административен съд. Защото казват, това пълномощно е за тази коалиция БСП за България и е за 50-я парламент. Не е за следващите избори, не е за коалицията, която днес беше създадена. Тя не би могла още и да е вписана, регистрирана в Централната избирателна комисия. Ами може, ако Централната избирателна комисия започне да дълбае във въпроса за представителството на Зафиров. Знаете, че този спор се търкаля тук от един месец. Той се превърна в централна тема на левицата, по-скоро на БСП, оттам се пренася върху левицата. Носи и негатив, вътрешно партийни разправи, протести пред Позитано, едните насам, натам. Парадоксът в цялата ситуация е, че според хора, които докараха партията до тук в последните 7-8 години, въпреки предупрежденията. И във вашето студио аз съм ги предупреждавал многократно да не правят това. Като тръгнем от финансовото състояние, липсата на ясна лява алтернатива на дясната доминация в 4-5 избора подред, липсата на мерки за организационно и политическо укрепване на социалистическата партия. Кой ще реди листите сега в БСП? Предполагам, че ще ги редат в
много интересен въпрос. Изпълнителното бюро на БСП е същото, като на Нинова. Там има хора, които са абсолютни нейни адепти. А тези, които и обърнаха гръб и които тя дундуркаше толкова години, сега се опитват тая работа да се поземаже. Та те ще трябва да предложат на Националния съвет, Националния съвет, Коалиционния съвет. И това ще бъде внесено с подписа, предполагам, на Зафиров като председателство. Може ли обаче Свиленски и Ченчев да оспорят тези листи? Сигурно ще ги оспорят и сигурно от тази група ще има доста хора, които ще оспорват. Те първо ще настъпи вътре в БСП едно голямо напрежение по отношение на листите. Защото малкият електорален капацитет на Българската социалистическа партия ще води до една по-голяма битка вътре. Кой какво е място да заеме? Защото тези 20 коалиционни партньори естествено да имат очаквания за участие в тези листи. Те също ще предложат авторитетни имена за тези листи. Това ще предизвика напрежение вътре в БСП. БСП не беше подготвено. Организацията БСП, не говоря за ръководството, за такова коалиционно мислене. Зафиров, знаете, че отговаряше за коалиционната политика по времето на Нинова. Тази политика беше много плахо оценена и сега изведнъж ревизирана в другата крайност. Но 7-8 години ти си подготвил партийната членска маса, партийния актив за една друга политика. Разбрах ви. Коментирайте, моля ви, проблемите в ДПС. Изненадва ли ви това, което се случи? Разцеплението на две крила, противоборството? Не съм изненадан, доколкото съм чувал за такъв тип напрежение. Изненадан съм, че те придобиха такъв вид. Очевидно са достигнали горната си мъртва точка на сгъстяване, когато предстои взрив. Взрив на тези отношения. Това ще мине, ще видим, изборите ще бъдат катализатора на този процес. Те ще покажат в какви посоки ще се развие. И очевидно има достатъчно силни представители в едната и в другата група, които ще спечелят доверие. Колко и как ще бъде това доверие, ще покажат избирателите. Там мисля, че социолозите са безсилни и такива коментатори са безсилни, като мене сега. От какво зависи кой ще надделее в тези две крила? Най-вече какви ще бъдат решенията на ЦИК? Какво решение ще вземе ГЕРБ, на чия страна ще застане? Не, мисля, че това са технически и правни въпроси, които ще намерят решение и двете страни. Всичко ще зависи от доверието на избирателите. Всичко ще зависи от това колко чифта обувки ще скъсат кандидатите за народни представители от едната и от другата листа, доколко изборите няма да почиват върху купени гласове или корпоративен вот. Това ще реши и него ще разберем в изборната нощ. Прави ли са ЦИК, които казаха и на двете фракции, извадете ДПС от заявленията за регистрация на коалициите, които искате да, с които искате да участвате? Както и ДПС, така и БСП се вкараха в едно огромно приключение с импровизациите в уставите. Са председатели при ДПС. Пряк избор на председател, тая простотия, които още нямат сили и смелост в БСП да кажат, че е простотия и че тя е довела до тази каша. Защото най-естествено беше след Нинова конгрес. Конгрес избира друг председател. Знаете, че Жан Виронов си отива от партията, и Александър Вилов, и аз. Няма никакъв проблем. И системата функционира нормално. Защото сега в Левицата и в БСП ще има и друг проблем, свързан с изборите. Паралелно с изборите ще върви кампания за председател на партията. За пряк избор. А пък като знаем как се правиха преките избори последните, как се пишеха протоколите по партийни офиси, па даже и на Позитано се попълваха. Тоест, фиктивна демокрация. Но това беше набивано в главите и го набиваха тези, които днес са опоненти на Нинова. Вашия колега Сашо Симов, който беше един от най-възторжените адепти на Нинова. Времето изтече, исках само да ви попитам, какво е вашето мнение? Трябва ли сега този Висш съдебен съвет да избере главен прокурор? В понеделник отново стартира процедурата. Много кратко. Ами, то Висш съдебен съвет, като гледам, скоро няма да можем да избереме друг. Той е с две трети. Тие приключения в Конституцията, те първо ще им сърбаме последиците. Ние за сега консумираме само това, което се направи по отношение на
правата на президента за служебния кабинет. Тоест, правилно ли е? Мисля, че е правилно. Мисля, че е правилно. Трябва да се спазва Конституцията и да има някаква мандатност, крайна сметка, и не може толкова дълго време да има временно управляващи това и онова. Особено когато става въпрос за държавното обвинение. Благодаря ви за това участие, господин Миков. Ще ви очаквам отново. Останете с нас и след рекламите. Тук идва политологът, доцент Петър Чолаков. С него по-аналитично ще се опитваме да разберем сюжетите от днешния ден и от последната седмица. Здравейте, мой гост е политологът доцент Петър Чолаков. Добре дошли. Добре заварили, здравейте. Доцент Чолаков, ЦИК отказа да регистрира ДПС ново начало за местните избори на 20 октомври, но регистрира формацията на хората около Ахмед Доган. Дали ЦИК се превръща в арбитър между двете спорещи крила на ДПС? Ако Централната избирателна комисия влезе в някаква такава роля на арбитър, това е новина, която няма как да посрещнем оптимистично, защото партийните проблеми трябва да се решават вътре в една политическа сила. И само избирателите на Движението за права и свободи, както на всяка една друга политическа сила, могат да определят нейната посока на развитие. Тук драмата в ДПС е драм по върха. В върха на тази политическа сила. И в този смисъл, каквото и решение да се вземе, който и да наделе от двамата, господин Доган или господин Пеевски, това няма да бъде знак за демократизация на Движението за права и свободи. Това е големият проблем. И не е само в ДПС, макар че ДПС е вероятно най-така избождащия очите пример в българската партийна и политическа система. Сега, има една препоръка на ЦИК към двете крила от ДПС да премахнат ДПС като партия от състава на коалициите. Да, и Пеевски каза, че няма да се съобрази. Това е престъпно решение на ЦИК, няма да се съобрази. Да. Мисля, че и крилото на ДПС на около Ахмед Доган казаха, че няма да премахнат ДПС. Сега, какво е решението? Имат ли право ЦИК да кажат, ДПС няма да участва в тези избори? Вижте, надявам се да не се стигне до някакви такива, не ги наричам екзотични решения, но тук има борба на его. И това трябва ясно да се каже. Голямото его на Ахмед Доган и от друга страна огромното его на Делян Пеевски. И в борбата между егото на един и на другия, от това няма да спечели демокрациите. Това трябва да бъде ясно. Така че ЦИК може да се намеси или да не се намесва, но проблемите в Движението за права и свободи са, че това е една много непрозрачна система, която е изключително иерархично построена, организирана. И всъщност големият въпрос тук е, че който да наделее от двамата, модела ДПС остава. Модела на корпорацията ДПС. И всъщност архитекта на този модел е именно Ахмед Доган. И затова всъщност призива тук на Да, България, според мен е доста уместен. Аз доста съм си позволявал да ги критикувам. Това е едно от смислените неща, които те си така направиха труда да кажат или измислиха през последните месеци, че всъщност Доган трябва да каже ясно да поема отговорност за явлението Пеевски, за феномена Пеевски. Въпросът е, че и да поеме такава отговорност и да си посипа главата с пепел, оттам нататък това не решава въпроса за това ДПС да се превърне в една нова политическа сила. Тя е и освен, че е етническа партия, това е факт, и че действа като корпорация иерархично, това са все проблеми, които няма как и да насърчат избирателите да отидат и да гласуват. Ако Ахмед Доган влезе в оперативната политика, чухме го вече няколко пъти като заявка от хората около него, Тимур Халилов, мисля, че последно го каза, как това ще промени, и ако предположим, че и Делян Пеевски и неговата формация в следващия парламент, как това ще промени, ще катализира политическия процес и разговора за следващ кабинет? Ами ще бъде определено интересно, защото в последните години свикнахме Доган да бъде в сянката на партийните на политическите процеси. Ако той започне да говори много по-активно, много по-така силно влезе в светлината на прожекторите, което и предполага участие в активната политика, безспорно,
Това ще рефлектира въобще върху процесите в партийната и политическата система като цяло, защото има една такава теза, тя е по-скоро публицистична и журналистическа за това, че както ние ги наричаме политолозите, популистските радикално-десни партии и ДПС са скачени съдове и когато че взаимно се нахъсват едни други. И Пеевски едно на ръка, но Доган, ако започне да бъде много по-активен, много по-активно започне да говори, това допълнително ще раздразни този тип избиратели, може да ги провокира да бъдат малко по-активни в участието си на следващите избори, които са след по-малко от 2 месеца, да налее допълнително вода в мелниците на такъв тип партии, подчертавам популистки, патриотични, както искате ги наричайте. Така че това ще рефлектира безспорно участието. Не съм сигурен доколко Доган има наистина силите за това. Той ми прилича на, знаете ли, на един стар автомобил, който е на последните километри вече от своя път. И не мисля, че той има особено желание да се занимава с това. Затова се оттегли и от активната политика. Затова пропочи да стои на заден план. И това беше и според мен смисъла с инсталирането на Делян Пеевски, модела Пеевски Чакъров с двама съпредседатели на Движението за права и свободи. Проблема обаче, както съм казал и друг път, е всъщност, че Делян Пеевски се оказа заложник на своя прекомерно голям апетит политически. Тоест Доган беше напълно удовлетворен да остане на заден план и да остави Пеевски и Чакъров двамата мъдро, спокойно, уравновесено да ръководят ДПС, но Пеевски реши, че след като се е добрал най-после до театрското място на масата, трябва да просто всичко трябва да изконсумира каквото може. Как и това Доган нямаше как да го позволи. Как мислите, дали партиите в момента мислят сериозно за това как ще изглежда следващия редовен кабинет? Нали ще направят опит да конструират такъв редовен кабинет? И в този смисъл, ако мислят сериозно, възможно ли е да се направят предизборни коалиционни споразумения? Например, да се договорят ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България? Или това е абсолютно невъзможно? Значи такава договорка към днешна дата изглежда абсурдно, да ви кажа. Просто изглежда абсурдно, защото се видя, че такъв тип договорки предизвикаха много сериозни сътресения електорални в ППДБ. От самото начало аз казах и други казаха, че това ще доведе до електорален колапс с тази политически сили. Към днешна дата те помежду си ППДБ вътре така дебатират заедно ли да бъдат, да не бъдат ли заедно. Знаете, че имаше буквално до преди часове много разгорещени разговори. Да, но в крайна сметка се разбраха. Да разбраха се, да се надяваме, че това е последно, не е предпоследно. Да, те поставят условия. Борисов също демонстрира своята пословична гъвкавост по отношение на темата, разбира се, за новия главен прокурор, която е една много важна тема. Но не мисля, отговарям отново директно на вашия въпрос, не мисля, че към момента сериозно може да се мисли за сглобка 2. Особено такава, която да бъде скрепена твърдо преди изборите в края на октомври, на 27 октомври тази година. Големият въпрос е ГЕРБ с кого биха избрали да бъдат в едно бъдещо управление? С кое от двете крила в ДПС? Това е големият въпрос, който задават от ППДБ към ГЕРБ. ГЕРБ ще бъдат с тези, които по-добре могат да им гарантират стабилност в властта и стабилно управление. Тоест, ще изчакат до последно? Ще изчакат до последно да видят кой от двамата ще наделее и ще поздравят победителя. И това е, такива са суровите закони на политиката. Това е нормално. Ще залагат, бих казал, до последния момент на единия и на другия, поне публично. Знаете, че беше наложена една такава теза и не без основания последните месеци, че Борисов да не е зависим от Пеевски, въпреки че това е точната теза, че той се превърнал в васална фигура едва ли не на Делян Пеевски, но това е партийна и политическа теза. Но така или иначе, вижда се, че макар и ГЕРБ да са първа политическа сила, Борисов се съобразяваше много и няма как да не се съобразява с решенията на ДПС. И в предишните парламенти видяхме
Включително в 49-я парламент видяхме, че те се стремат да работят заедно. Така че по всяка вероятност и в следващия парламент ще се търси партньорство с Движението за права и свободи, с която ако и двете политически сили влязат, защото има и такъв, т.е. ДПС, Пеевски, ДПС, Доган, ще се търси партньорство и с двете. Това е всъщност политически партийно гъвкавия подход, според мен. Сега ще ви помоля да коментирате още една реплика на Делян Пеевски от днес. Гледам колегите, че седят спокойно, приемат как ще бъде инсталиран президент в президентска република и след това ще стане страшно в България, но аз ще спра това нещо, казва той. От какво се страхува всъщност? Какво би могло да се случи? Не мога да ви кажа. Това са някакви такива много спекулативни тези. Той щял да сложи, да спре руското влияние в България. Нали, всички тези такива... Това е, какво да ви кажа, малко преливане от пусто в празно. Това може да се случи, ако се свика Велико народно събрание. Тоест, ако кризата е толкова голяма, че след тези избори или следващи се стигне до Велико народно събрание. Да, вижте, значи тази тема ми се струва малко по-далечна. Друга тема обаче, която е много по така с днешна дата, много по-силно чукана вредата, се поставят някои политически сили, въпроса за имунитета на самия Певски. Това е тема, това е тема от днес. Да. Казват ППДБ, че това ще бъде тест гласуването за имунитета. Абсолютно. Ако се стигне, то сега трябва да... Да, заради отношенията му с Светан Василев, разбира се. И това е престрелка между тези две фигури. Но най-малкото Пески е една много спорна фигура в българската политика. Не знам дали трябва да се стигне до сваляне на имунитета и така нататък. Това ще преценят народните представители. Но това е една фигура, която поставя много въпроси в българската политика. Той днес каза, че няма никакви уличаващи го данни, документи за връзки с банки, с кредити и може да докаже така своята правота. Още един голям въпрос от днес. В понеделник Висшия съдебен съвет, прокурорската колегия стартира отново процеса по избор на нов главен прокурор. Преди малко Михаил Миков каза, че това е правилно. Вашия коментар какъв е? При положение... Може ли да бъде избран нов главен прокурор в тези 3 седмици, 4, които остават? Не виждам защо трябва да се бърза толкова. Знаят мандатите какви са на членовете на Висшия съдебен съвет, на какво положение са. И когато краката ти висат във въздуха да тръгваш да избираш нов главен прокурор, изглежда като така прибързано решение, като някаква припирня, припиране, с цел едва ли да се изпълняват някакви политически поръчки. Това е което впечатлението, от което оставаме отстрани. Може би не е така, но да ви кажа, като човек, който малко или повече наблюдавам политическите процеси толкова години вече, си мисля, че по-скоро е така. Депутати от ППДБ също са внесли законодателна поправка, която казва, че Висш съдебен съвет с изтекал срок на действие няма право да прави кадрови промени. Дали обаче ще бъде гласувано това в парламента, отново ще бъде тест към ГЕРБ и към другите формации? Също предложение, което аз намирам за смислено, това е смислено предложение, както и всякакви промени на изборно законодателство в навечерието на изборите. Също е нещо, което не трябва да се допуска. Защото това е в същата тоналност. Давайте сега да си изберем нов главен прокурор преди изборите. Давайте сега, нали, да се правят някакви промени, свързани с изборно законодателство. Че това са неща, които винаги когато наближат избори, политическите сили искат да си разчистят терена, защото не са сигурни какво ще стане на тези избори. То за това се прави. Не остане време да ви попитам за БСП. Последно изречение. Там според вас, за кой ще победи в тази битка? Интригата така се развива трайно неблагоприятно за Корнелия Нинова и това показа и решението на Софийския административен съд. Така че мисля, че там обществото матча е свирен за нея, за нейно съжаление. Да, но тя и нейните хора ще оспорват. Да, ще оспорват, има това право по закон, но вижда се, че съдебното решение е такова. Там господин Зафиров се наложи в тази ситуация и конюнктурата, която е по-важна вътре в БСП, се промени много сериозно. Това обединение, създадено днес от над 15 формации,
Ще помогне ли на БСП да изплува, защото тя потъваше през последните такива години? Механични обединения не знам какво могат да помогнат. Могат да помогнат, когато бъде демонстрирано демонстрират лидерски качества, когато се демонстрира принципност, когато се демонстрира последователност. Когато има опортюнизъм, когато се влиза в някакви такива битки за борба за власт, тук не е само Корнелия Нинова замесени, другите също там са тези, които се борят и с нея и така нататък. Те се изродиха тези отношения и в БСП, не знам дали са били и по-различни, но последните години това се видя особено силно в някакви такива вътрешно-междуличностни битки. Това е, което виждаме и в ДПС. Това няма как да мотивира хората тия да гласуват. Благодаря ви много за този анализ, доцент Чолаков. Благодаря на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.